Здравейте, днешният клип е би ли се осмелил так? Въпросите са 12. Ще ги чета, защото съм ги снимала, защото нямам интернет на телефона си и съм ги преснимала от интернет. Да започваме. Първият въпрос е: би ли се осмелил да заговориш на познат човек на улицата? Ами, зависи, ако съм предизвикана, да, защото обичам да правя предизвикателства, но просто е така. Второ, би ли се осмелил да напишеш в личния си профил във Фейсбук, че си на туалетната и спешно ти трябва туалетна хартия? Да, бих се осмелила, защото всъщност ще бъде доста забавно, според мен. 3. Да, миниатюрно е. Би ли се осмелил да влезеш в мъжката или женската туалетна, в моя случай мъжката, ако дамската е препълнена? Да, правил съм го толкова много пъти. 4. Би ли се осмелил да изгледаш филм на ужасите сама? Не бих се осмелила, защото след това съм доста кошмари. 5. Загубил си бас. Би ли се осмелил да влезеш в мола облечен с розово водолазен костюм? Разбира се. 6. Би ли се осмелил да отидеш на басейн и да изпаднеш в паника, викайки, че в басейна има акула? Също ако съм предизвикан, да. 7. Забравил си рождения ден на майка си. Би ли се осмелил да откъснеш цветя от двора на съседите? Разбира се. 8. Би ли се осмелил да се оставиш да те хипнотизират? Ами, на абсолютно никой не бих се доверила до толкова. 9. Би ли се осмелил да минеш по тъмното си с приятели през гробище? Ако съм с приятелите си, да. 9. Би ли се осмелил... 10. Би ли се осмелил да ставиш най-добрата ти приятелка... приятел да те подстриже? Би ли се оставил най-добрата ти приятелка да те подстриже? Не, абсолютно никога. Съжалявам, Яна, просто не ти имам доверие. Не, шегувам се, но наистина не бих позволила, това е ужасно неразумно предвид приятелите ми. Така, ти си на екскурзия в Китай и си на пазара. Би ли се осмелил да ядеш боболечки? Ами... не. Може би. И последният въпрос е: най-добрата ти приятелка се изпотила и би ли казала да използва дезодорант? Да, бих я дръпнала настрани, бих казала възпитано и учтиво, бих я помолила да използва дезодорант, за да може да не се изложи пред другите. Това е клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако така... не, шегувам се. Но ако ви е харесал, можете да дадете коментари, да дадете идеи за други клипове и ще се видим в следващия.